Как да създадеме и скрием съобщение на стената с приложението LaoMe? Активираме го. Отваря се този прозорец. А с бутончето с знак плюс стартираме ново съобщение към стената. Насочваме телефона към мястото, където искаме да направим скритото съобщение. И сега вече имаме възможност да избереме дали да прикачиме изображение, дали да направим собствена рисунка или да напишем текст от клавиатура. Та аз ще се опитам да направя и трите. Значи стартирам изображение, избирам го от галерията, избирам това, тази картинка, сега ще напиша с съответно даден цвят. Избирам цвят, избирам дебелина на молива и написвам нещо. Съгласявам се и пиша текст от клавиатурата. Този текст аз мога да го позиционирам и на друго място. Когато съм готова с интерактивното съобщение, което крия на стената, използвам бутона за потвърждаване и вече нашето изображение е свързано към адреса, на който е моето местоположение. А, активирала съм. Че всеки, който го открие, може да го вижда. Излизам от.